Привет, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще правим рецепта от TikTok, която мама я намери, която е нар. Го смесваме с кисело мляко, замразяваме го и после го потапяме в разтопен шоколад. Както вече разбрахте, съставките, които ни трябват, са нар, кисело мляко, шоколад и аз ще го направя малко по мой начин, като към 2-3 ще добавя и бисквитки, за да може да стане по-така интересно. Първо, трябва да сложа киселото мляко в купичката с нара, като ще се върна, когато го направя. Така, приятели, ето как изглежда нашата смес за сега. И почваме сега. Първо ще направим тия с бисквитките, защото да. Така, ще наредя на хартия за печене. Приятели, нареждам бисквитките. Мисля да направя 3, повече не ми се занимава. Така че, да. Приятели, сега слагам, даже май ми е малко повече млякото, но няма значение. Слагам отгоре. Да, слагам по-малко слагам, защото ако е много, няма смисъл. Сега слагаме и на втората, после ще ви ги покажа общо как изглеждат. Така. Оставяме последната бисквитка. И сега да ви ги покажа. Гледали, ето как се получиха. Сега ще продължа ето тук на страни, доколкото ми стигне сместа. И ще го пъхме в фризера. Продължаваме да слагаме. И слагаме. Най-много 2 лъжички май да слагам, защото искам да имам повече. За да може малки да са, но да са повечко. Е така. Малко ще ги разтилам, за да може да станат и малко по-обемни. Така. Това много го разтлах. Нищо. Мисля, ако имам няколко още други плодове, мисля да направя и с други плодове, но ще видим. Дали ще искам. Пък може да си смена мнението и да не искам да го направя с други плодове, защото що пък. Слагам последна и другото вече ще го разпределям вече по тия. Хоп. Така. Готови са. И сега да ви ги покажа. Изглеждат. Много са яки. Ето и бисквитките. И ето как изглеждат. Приятели, ще изчакам да се замразят. И ще се върна, като са готови. Разтапям шоколада да ги потапям. Така, приятели, готови са. Ето ги. Само тия бисквитките още малко и трябва. Разпадна се. Разтопих си шоколада. И почваме да ги потапяме. Само че не знам дали ще стане. Това ще е труден процес. Не мисля, че ще стане. Но, хайде да видим. Не, че не направих още с други плодове, че иначе нямаше да ми стигне шоколада. Аз едвам тия ще ги облея с шоколад, че и ще се върна след малко.
Приятели, направих нещо. Остана ми още шоколад. И ще видя и другите и ще видя дали ще ги топя и тях. Тя не ги топих целите, просто ги полях с шоколад, защото нямаше да не стигне шоколада. Сега и тях ще ги мушна във фризера и ще се върна, когато трябва да ги опитвам. Приятели, замразиха се. Ето ги е тези. Ето ги и тези с бисквитките. Ето ги как изглеждат. И сега ще ги тествам и ще ви кажа дали са се получили. Така, приятели, хайде да ги опитаме. Ето това си избирам. И не е толкова хубаво. Защото ако шоколадът ми беше по-добре, щеше да се облеят така целите и щяха да станат по-добре. Но просто шоколадът ми се развали и аз го развалих и да. Да опитаме и тези с бисквитката. Тези бисквитката повече ми харесват. Това беше от мен, приятели. До следващия път абонирайте се за канала и лайкнете видеото.